Здравният министър даде брифинг за медиите, по време на който влезе в детайли по отношение на липсващите в аптечната мрежа медикаменти и мерките, които са предприети за излизане от тази ситуация. Аз лично искам от първа линия да се запозная с проблемите, които съществуват с недостига на медикаменти в момента. Това, което ми направи впечатление, няма да говоря за конкретната аптека, само за посещението ми от вчера, че недостиг има на много малко продукти, а не на това, което се артикулира онзи ден в медиите, че липсват 300 животоспасяващи медикамента. В момента наистина по-голямото затруднение е с Пулмикорт, но, пак казах, на централно ниво имаме около 6000 опаковки, очакваме другата седмица още 4000, а в края на месеца чакаме пак Пулмикорт, но под друго търговско наименование, т.е. с генерика Будоземит, същия състав, просто друго търговско наименование, но и него ще го има. Вентолин имаме като... Само момент, понеже ги записвах. Вентолин имаме като турбохалер. Имаме и 6000 опаковки в момента нова доставка. Чакаме следващата седмица още 4000. Единствената липса в момента, която отчитам по аптеките, на амоксиклав суспензия за деца. Има го в таблетна форма. Мога да кажа отговорно, че почти всички останали антибиотици и цефалоспорини втора генерация и цефалоспорини трета генерация ги намерих и в трите аптеки, които посетих. Нямаме панцев, който е цефалоспорин трета генерация, обаче има ксимебак на Сантус, който също е цефалоспорин трета генерация. Говоря за суспензия за деца, за детски антибиотици. Не отчетох недостиг на други антибиотици в аптеките. Говоря от първа линия. Нещо, което аз влизам и питам дали мога да си го закупя. А ето защо лично министърът на здравеопазването се е заел да извършва проверки по аптеките в различните градове в провинцията. Тъй като проверяващите ни не са някакъв огромен състав от хора в Изпълнителната агенция по лекарствата, затова мобилизирахме и всички структури на районните здравни инспекции в България и те да се включат в проверките, които налагаме. На някои места в аптеките ми направи впечатление, че нямат определен медикамент, обаче съответно не са направили заявка за него към доставчици. Или ако са направили заявка, са направили само към един доставчик. И има някои аптеки, които работят само с по един доставчик, а не ползват всички доставчици в аптечната мрежа. Това е също един от проблемите, които забелязваме. Изискваме по аптеките, ако има липса, да вида съответно каква заявка е направена, дали доставчиците са отговорили, че не могат да го достават и съответно в този момент проверяваме складовете на едро на тези доставчици, дали го имат в наличност, а пък са отказали доставка към аптеките. Недостиг на лекарства има и в лечебните заведения, а не само в аптеките. Ето коментара на министъра по въпроса. Значи за определени медикаменти имат и те. Той не е от последния месец, не са тези сигнали. Тези сигнали, някои от тях са дори с давност от 2-3 години. Давам примера с фраксипарина. Той е в недостиг от повече от година. Да не кажа две. Но имаме заместители на него. Клексан има в мрежата. И се ползва със същото действие. Затова го казвам. Така че болниците са достатъчно гъвкави, за да могат да намерят заместителите на това, което като конкретно търговско наименование го няма в аптечната мрежа, но има заместителите. Аз затова пак ще призова и вчера пред вас го казах, лекарите да бъдат малко по-флексибилни, да се изписват медикаменти, да се следи генериката им, да не се мисли само за търговското наименование на продукта. И пак призовавам всички пациенти, да не се създава някаква паника, тъй като това, което аз виждам в аптеките, в момента, тъй като съм лекар, ако някой продукт го няма, веднага в аптеката намирам продукт със същия състав и със същата генерика, просто на друг производител. Асен Меджидиев бе категоричен, че текущото положение не може да се обясни и не се дължи на презапасяване с лекарство от страна на населението. Презапасяване имахме по време на COVID-кризата, когато така направихме паниката и обяснихме, че COVID да се лекува с азитромицин. Тогава имаше един пик за 2-3 месеца, беше изкупен целият азитромицин от пациентите в мрежата. Другото, което призовавам, аптечната мрежа и фармацевтите, нека да не дават медикаменти без рецепта, изписана от лекар. Да не ги продават, както се продава хляба и лимонадата в магазина. Асен Меджидиев посети регионалната здравна инспекция и Центъра за спешна медицинска помощ
и проведе среща с кмета на община Видин и областния управител. За визитата на здравния министър в многопрофилната болница Света Петка ще ви разкажем в утрешната ни емисия новини.